Здравейте, приятели! Христос Воскресе! Днеска сме на село при баба и дядо. Искам да ви покажа двора, тук на баба цветята. Хубаво и точно сега е момента на цъфтежа. Карамфилчета има, валенцата. Това е розмарин, което виждате. А, той даже на цъфтял. Има и цвят, приятели, ето вижте. Розмарина е силна подправка, не всеки я обича. А тук има едно много хубаво цветенце, не знам точно как се казва. Ако знаете, може да напишете в коментарите. Тези валета са по-късен сорт. Виждате, те сигурно са жълтички, а може би ще цъфнат по-късно. Това също ще нацъфти, но времето е студено. А ето и лилавичкото, много ми хареса. Не му знам името, обаче голяма красота. Направо идеално. Сега, ей, там има едно пък много хубаво синичко. Чакайте да минем. Само трябва да се внимава, като се минава от тук, може да се удари човек. На времето дядо правил асмата, малко ниска я оставил. И така. Ето и синичкото, много красиво. Ето и вижте го, приятели. Той е... Не му знам името и на него, обаче е голяма красота. Там пък едно беличко. Въобще, а това е гума, отрязана на половина. Сега, приятели, ще ви покажа какво е да се разплачи лози. Едно време имаше едно разказче за хитър Петър и Настрадин Ходжа, дето го измолял да му отреже лозето и хитър Петър, той го отрязал, че Настрадин Ходжа, като отишъл да гледа, мале мила, видял цялото лози, плач, казал, ти да... А, ето, приятели, вижте, веднага почва. Оп, капката. Това нещо, ние така го знаеме, може, то е чиста вода, даже може и да се пие. На децата сме казвали така, да си наквасят очичките и ще виждат много хубаво. Иначе е хубаво да се изрязва смата на 2-3 пъпки, не повече, защото няма смисъл. Става като кошер и не е добре. Сега малко вече е късно да... Ето, веднага. Е късно, защото соковите са потеглили към растението. Сега ще покажем... Малко градината не е окупана, ама много кално. Чакай, тук дъжва ли? Джоджа. Като си отиваме за Варна, може да си наберем малко джоджен. Не е много едър, защото студено времето и баба каза, не ще да расте. Еми, не ще. Какво друго можем? Може да си извадим малко чесън. Ама айди оттатъка, че е по-хубав. Тук е сяла баба репички. Ей, къде са? Ей, той са репичките. Да, ух! Ух! Ударих си главата малко. Еми, ниско е. Какво да се прави? Ей, той са репичките, приятели. Ето ги. Даже дядо е фърлял и малко турчица, оборска. Трябва да се слага оборска тор. Не може без тор. Леко оператор. Сега, ето салатките. Не са много на външен вид. Хубаво има, иначе са сладки. Ето ги салатките. Те са по-дребнички, те са по-едрички. Обаче студено времето, вижте как стават. Абе, за Гергиов ден сигурно ще станат по-хубави. Но ряпа черна може да се извадим. Ще направя на дъщерята си направя една хубава салата от ряпа. Тежка, тата е много мирише да вкъщи. Ама пък е вкусно и полезно. Сега това е есенна ряпа, която цяла зима е зимувала. Чакай да видя. Тя направо отгоре. Вижте, приятели, ряпата. Я? Не е изкофяла, ще стане. Ще стане. Ето, обаче е дребна. Що така дребна? Чакай да видим малко по-едра. Няма ли тук?
Дядо го търсят неговите познати. Така. Ей, тази ряпа вече. Дядо ряпа вади. Е, приятели, аз се смятам за млада, ако се оказа. Ето ряпичката. Сега. Чакай да взема и тез. Ще извадим малко чесън. Виждате каква кал е. Не може без инструмент, не може да се извади. Ето един хубав чесън, приятели. С агнешко печено и с чашка бира, ако знаете как върви. С дроб сарма. Абе, става с всичко хубав пресен чесън. Има малко миризма, ама то не може. Ей така. И така, после ще сложим в турбичка лук. Ей, къде е лука на баба? Не е много едър, ама не е лош, да ви кажа. Лепо магданоза. Е, сега ще дода. Ето и са салати, ама са два вида. Едните са къдреви, едните не са. Той е април месец в градината, това е. Малините са подали. Баба ги отрязала и вижте как са подали. Малко лучец. Той тус се вади лесно. Ето, приятели, лук. Хубав, пресен, селски лук. И не е люд да ви кажа. Идеален. Така. За магданоза не. Магданоза е рано. Просто е студено. Гледайте каква кал. Не може нито да се копай, нито нищо. Ето. Дребничък. Дребничък не става. Не става. Сега. Ще отидем отзад да покажем оранжерията. И тук има чесън, ама то се за лятото за сух чесън. От тос не скубим, каза баба. Сега там е само лук, който ще стане хубав лук, ама сега още е рано и е дребничък. Тук вчера балдъзата ся нещо, ама какво ся? Аз докато готвя агнешкото, приятели, двете балдъзи помогнаха малко къде каквото може. Вижте баклата. Баква, знаете кое е, ни зелени чушки вътре с бобчета. Много хубава манджа става. И супа от баква също съм правил. Който не знае, може да гледа моето видео. Насам, някой ще пита защо двора е оставен така. Приятели, то беше люцерна. Дядо имаше зайци, обаче се отказа. Не могат вече, идваем на нагорнище. И оставихме двората й. Окусява го един път лятото, идва един човек и така. За всяко нещо с времето си, нали знаете? Как мине 75 вече... ето. Той трябва да са морковчета, приятели. Ей ги. Изникнали са. А тя баба ги се и наред малко гъсто, ама... Трябва са рядко да станат по-едри. Сега. Насякъде сливи и ябълки. Ей, тази ябълка, тя даже още не е цъфнала, става много хубава едра ябълка. Той трябва да е кюстендилска слива. Проблема е, че цъфнаха много рано. Ето, оса. Вижте, приятели, оса. Не е пчела, това е оса, която също опрашва. Ето пчеличката. Дай пчелата да се види. Ето я. Опрашването става с пчеличките. И после ще има хубави ябълки, сливи, въобще всичко. Много дъжд. Много дъжд и студено времето.
баба на сяла раса да в оранжерията и той измръзнал. Фанал, каза една вечер един студ и ето. Малка оранжерия, ама вчера насяхме малко домати. Ей, тук раса да... Не е много хубав, ама така толкова собственоръчно производство. Доматито... Ей, туе, то не е много голямо, сега е сято. Бабо, какви сортове си сява? Розов домат и гигант. Червен гигант. Червен гигант. Ами адано да станат. Той какво е бе? Гюрлюк ли или цвети, че не мога видя? Против бялата мухица. А, всичко еко, нали? Тук да. Няма химия, няма нищо. Не, екологично. Не, да, ами... Ама ще затваряме, защото хладно, нали? Да. Да. Его слънцето. Мъчи се да проби, обаче няма облаци. Ей, тази ябълка е хубава, горната е хубава. Орехите и те пораснаха. Всичко трябва да има в една градина, приятели. Обаче всичко иска много труд, много грижа. Тази череша е идеална. Тая череша става хубава черна череша. Не е много едра, обаче е много сладка. Да, ма е опасна за качване. И дядо единия път със стълбата, като се подхлъзнал, падна бабо, нали, дядо? Ама отърва се. Баба вика, само тъй прави. О, вика, отърва се, дядо ти накосам. И той е, приятели, нашето дворче на село. Няма какво друго да покажем. Сега рано е. Какво друго да покажем? Ми няма. И трябва да се коси. Тук гюрлюк става. Расте. Минава се, окосява се и се прибира. Иначе става до тук. Завъждат се всякакви животинки, гадинки и става неизползваемо. Един сезон, приятели, не се ли поддържа една селска къща? После трудна работа. Става, не можеш да преминеш. Това е всичко най-хубаво и пожелавам. Хубав велик ден. Абонирайте се за канала на Бат Сашо. Бъдете здрави. Ходете си по селата. Не забравяйте хората, които живеят там, приятели. Много е важно. А, капна ми капка. И до нови срещи.